Ведата и съвета, те са кръсти, хръсника БГ, днеска ще тука сега, пилот номер 3, вижте пирамида плюс цел тук да види, само survival is the и съм вижчето и нищо не са прави. На даха басен, десля, беляне от дилнера до чембер. Казвам тарачи се бия. Видите в честите какво е. Видите? Свет мъничко. Ала бе, ета с братства. Братца. Както видите, аз ще ви покажа код. Я знаете ли? Ама обаче, взех стомичките. Добре, Фиго за вас. Все добре, хора. Кой валия? Да, очевидно. О, морковче. О, още морковче. Морков, я. Тъй. Изкоря кравитката. Изкоря в честите. Така, изкорява и това. Тосва. Ти го взех от пирамидата. Ти го изула. Ти се от пирамидата. Долу. На същата има два стака злато. Тук е. Ето така, браво го. Тук сложих броите, които правите част от тези работи. Едно купче за кафета. И тук диапатиди. Много време търси ги взяти хора без така че. Аз ще. Я ще бобата би гледала това видео. И тут. И вече съда е мъртва. От бая роската. Бе. Такова братче си го. Славичка закусах ли? Това тъпо си. Пасичко под това е вързива. Овца. То 7. Дори не иска го таря ли бе? А що да рече? Само намира пътя за къщата. И как е влязаха? Дявол път. Пита къщата. Не задя. Вау. Това е много странно. Хайде. Хайде, тъпчо. Тя да шутка ще шере. Малко с педали. Значи слава. Ще такъв. Ман. Може да направя злати борковиче. И злати ябълки. Има колко ябълки? Две. Боркови. Ще ви порастат ли моите борковчета? Ама на моркови дед ги засадихме. Нищо. Хора! Майче би тиваш дед забравих. Не. Рами.
Взял за кораби да искать. Нахер ми писать грите. Откъде с Big Brother? Значи, оп, аз полязох. Опа, тук съм. Значи, трябва ми кометраж. Кометраж. Така че забравих хора, какво бях да правя, бе. Какво бях да правя, бе. Какво бях да правя, бе. Ау, лъкчи. Трябва с пръчки. О, една овца иска да я убия вече за смърт. Сега ще ви лапя с озората и левелчето. Само 4 лева. Този леко прави тук, сега ще го бия. Бой! Шарти, если мой вещи. Да, шарти сидичка. Хора, че шартис единичка. Ама, това ми са пътна, нямаше друго. Ето е много по-тъпо от това. Шарти си единичка. Къде беше ми са пал шартис 4-3, бърках. Беше, може да ги петакъл. Но, вижда я. О, да. Скастра всичко, когато попадне. Ай, влиза тя пирамидата. Чокоро. О, тя пирамидичка. Та. Познаватели видата и Shadow Hex. Знака БГ Продраго. Афи и Харито. Афака едно БГ. Говоре като робовите иллюминати. Големи иллюминати. И дошъл да се БГ.